Професионалистите. Подкастът се излъчва със съдействието на Youth Empowered. Здравейте! Вие сте с предаването на Teen Station Професионалистите, подкаст, в който си говорим с професионалисти от дадени сфери в изкуството, техниката, икономиката и така нататък. И се опитваме да разбием тези професии до най-малки детайли. Днешният ни гост е написал първия си роман. Петър Кънчев, Сянката на кукера на издателство Сиела. Доста интересно. Как би си описал книгата като жанър? Здравей, благодаря за поканата. Жанра има няколко варианта. Един в момента, който върви много е етнофентази. Тоест фентази, но с етномотиви, в случая български, славянски, митология, фолклор, преплетени по някакъв начин с фантастични елементи, които така иначе присъстват в митологията и в фолклора, така че от там ми дойде идеята, общото от българския фолклор. Така. С тебе започнахме, преди да започнем да записваме, да ни ще има един въпрос. Дали се чувстваш като професионалист, писател след първият ти издаден роман? Да, това е много интересен въпрос. Много трудно мога да отговоря на него, защото какво означава професионалист? От една страна означава да имаш някакви качества, да си доказан, може би дори да се издържаш това, което правиш, което пък в България е последното адски трудно. Ти да бъдеш писател, който да успява да се занимава само с това и с нищо друго. Естествено, това ми е първи роман и съм много далеч от това нещо. Навлизам в момента в тази сфера. Изключително интересно ми е. Това ми беше най-голямата мечта, за която в момента сбъдвам, така че процесът е много, много, много интересен. За качества читателите ще кажат. Беше много интересен процес, по който аз подадах романа към издателство Сиела с надеждата. Общото това ми беше желанието. Това да бъде моето издателство, с тях да работя. И си действах по каналния ред. Там има в сайта има една възможност, в която всеки може да си качи ръкопис. Абсолютно всеки, няма никакви изисквания. Разбира се, качва се една малка част от него, отказ, който ти трябва да си избереш много правилно, така че да се хареса, да събере внимание. И общо взето в сайта пише до 3 месеца. Евентуално може би ще ви върнем, защото има страшно много наплив и трябва веднага да ни фане окото това нещо. Ако не ви върнем, най-вероятно просто не сме ви харесали. Ситуацията беше някакъв много малък шанс. Аз така го усещах, но след 2 седмици ми писа мой редактор Мирослав Александров, тогава все още не беше, с предложение дай ми сега целият ръкопис. И разбрах тогава, че нещата са реални, че нещо се случва. Изпратих го, харесаме и продължихме работа. Найс. Спомена мечтите, че това ти е била най-голямата мечта. Аз в момента, както и голяма част от аудиторията ни, са между 18 и 25-30 години, които хора се търсят чисто индивидуално в професионален път. Какво би им казал на тези хора? Всъщност с тебе точно това си говорихме преди да започнем, да се търсят целенасочено. Тоест, ако съвсем нормално на тия години човек да не знае точно какво иска да прави, да започне нещо, да се чуди, това ли е моето нещо или не, но това по никакъв начин не означава, че е загубен. Напротив, това е част от процеса. Да потърси нещо в себе си, което намира за интересно, любопитно, нещо, което иска да развие, да научи повече за себе си, да се занимава с различни неща. Тоест, нали, ако е хванал да учи нещо конкретно, да не остава само в него, пък може да ходи нещо отделно, което да му провокира творчеството, интереса. Ето ти, например, правиш подкасти, някой може да ходи на актьорско майсторство, на някакви видове спортове, да развива, да среща с хора, които имат сходни интереси, оттам могат да дойдат някакви идеи. И ако има нещо напиращо в него, което трябва да се случи по някакъв начин, да се пробва. Защото при мен очевидно, аз не съм го направил на 20 години, сега съм на 35. Изискваше много време да се занимавам с творческо писане. Опитвал съм някакви разкази да пиша. Основно съм писал професионално, от гледна точка на работа, с която съм се занимавал. В образованието, някакви научни разработки. Но това беше нещото истинското, което ме наистина провокира да се задълбая повече. Имаш ли влияние от някакви писатели други в своето творчество? Това няма как да го няма. Доста са. Би ли споделил някой? Разбира се.
от фентези, че са понеже това е очевидното да кажем, Властелина на пръстените ми е огромен. Видя се. Докато четеш. Просто ме оформи още като тинейджър, когато я прочетах за пръв път, но всъщност доста други автори, като Достоевски, например, въпросите, които той задава, за психологическите въпроси, за човека, за душата, за доброто, злото, за място на човека в света, страшно много ми е повлиял. Александър Дюма, Кен Киси, например. Доста разнородни автори. И някои от нещата може би ще се видят в книгата, защото аз дори не знам за много от нещата, защото все още хората четат, нямам достатъчно обратна връзка да видя какво са видяли в нея. Сигурен съм, че Достоевски по някакъв начин ще си проличи. Както казахме, Властелина на пръстените няма как да не си проличи. Да. Много добре си изградил света, между другото. Поздравления. Благодаря. С детайлите, които вкарваш вътре. Наистина, изненадващо е. Преди да запишем този епизод, се чухме по телефона и ти ми спомена за плейлист, който е споделен във Фейсбук, докато си писал самата книга. Би ли ми обяснил каква част музиката играе роля в написването на това и до каква степен музиката играе роля в живота ти? Ами огромна роля изигра и продължава да игра, защото аз продължавам да пиша следващата част от... То ще бъде поредица. Всъщност аз от известно време насам, от няколко години насам, откривам в интернет основно, в Spotify, в YouTube, различни парчета на българска народна музика, обаче с някакви различни елементи по-модерни. Примерно хаус, джаз, рок и малко по малко така се насъбраха тези изпълнители. Доста голяма част от книгата е написана, докато я слушам тази музика доста високо в хола си, например. Пуснал съм си, той има интересни клипове на някои от тях. Добре ще да ги спомена, разбира се. Българа е на Исихия. Исихия определено огромно значение имат и фактор са в тази книга. Оратница на Филип Кутев. Също мистерията на българските гласове. И още много, в момента, които DJ 89, които така по някакъв начин наистина се ми помогне да преодолявам трудностите, защото ти, когато се фанеш нещо такова, особено в началото е една абсолютно черна бездна. Ти не знаеш какво ще се случи, не знаеш на къде си тръгнал, има едни такива въпроси, аз въобще какво се занимавам, никога няма да стане и така нататък. И в тези големи трудности, в които ти си блокиран, не можеш да продължиш напред, тази музика страшно много ме е бутала на там, да действам и да търся. Така че това определено при мен много работи. Може да се каже също и в живота ми, че е нещо подобно с музиката, която обичам. Тази е, разбира се, част от нея, но и други изпълнители, като Pink Floyd, Queen, които така са ми давали напън в ключови моменти в живота. Да, и те мотивират някакси да продължаваш напред. Уникално е. Музиката е уникално изкуство. Много готино. И мен това, което ме спечели тук е, че българския фолклор е супер силно вплетен в самата история и всички тези фентази мотиви. Със сигурност е помогнал българския фолклор сам по себе си, че е супер разновиден и можеш да измислиш различни герои на база различните фолклорни области и така нататък. Мисли ли ги тези неща, докато пишеш? Да, има... Фолклор е изключително необятно нещо и българския фолклор всъщност се оказва доста богат. Ние в училище само се докосваме до него. Факт. Четейки приказки, разбира се, някои народни песни, но запознаваме се с тези фолклорни мотиви, поне с някои от тях. В свободното си време може да отида на някой ритуал, примерно кукирски ритуал, на нестинари, на лазаруване и пак да усетим нещо такова, но когато се зачетеш вече по-детайлно, наистина се отваря един огромен свят, в който има фантастични такива различни същества, но като цяло едно виждане за света, което то не е директно казано, както, нали, примерно в една научна разработка или дори в религията някакси, въпреки че това е малко по-завуалирано. В митологията ти трябва само да си извадиш заключенията и съответно пък има много възможности за творчество, защото нищо не е казано директно. Някои неща са база на интерпретация. И тези ключовите елементи, като кукирите, разбира се, сянката, която
виждаме и в заглавието. Имаме таласъми, самодиви, змееве. Но аз исках в книгата те да не са, нали, така, нещо очевидно, което се случва в света около нас, т.е. нали, да залетат някакви змееве и така нататък. Исках да е нещо по-скрито, нещо, което има ли го, няма ли го, какво точно е, какво представлява, някакъв скрит свят има там. То така е и в митологията. Нали, това, което ние наричаме долната земя, не е очевидно, не е на нашата земя, но има някаква взаимовръзка между долната, средната, горната земя. Доста съм изследвал тази взаимовръзка. Пък и тя се вижда, тя се усеща в различните религии. Всъщност нашата митология е много богата до голяма степен, защото е едно средище на религии. Имаме славянска, българска, тракийска, гръцка, християнство, огромен фактор също. И тия неща някакси доста по интересен начин са умешали, както и народите са умешали, за да изгради тази митология, чието корени въобще не е ясно откъде идват. Няма никаква идея. Никаква идея. Има само хипотези. Кои са първите кукери? Да, има, нали, голямата хипотеза, че идват от така наречените сатири, които са тракийските, нали, това е тракийския култ към Дионис. Правили се разни такива ритуали в гората, откъдето между другото това са първите актьори, са сатирите. Има, нали, една много интересна съпоставка между планината, което в България е изключително важно и при траките е било така, и амфитеатъра. Всъщност амфитеатъра е една метафора на планината. Нали, планината е публиката, или по-скоро актьорите се стават в долината, от планината се гледа, а пък най-отгоре гледат боговете. И затова, нали, когато актьора изпълнява своето изкуство пред публика, връзката с публиката е изключително важно нещо. Тя е почти религиозно нещо. Тя наистина е връзката с боговете по някакъв начин. Има нещо такова, което е много старо. А пак преди това какво е било, преди траките какво е било, дали някакви хора са обличали в такива животински кожи и са гонили злото, знае ли човек? Но няма как да се знае. Някак си е обичай, който си е традиционен за тези земи, което е много интересно, защото не се споменава се, че българите просто са го правили същото нещо, както и българите по времето на Второто българско царство. Много е интересно като цялото това вплитане на български и християнски, както ти спомена, всякакви фолклори. Нямаш идея какви са им историите. А ти си част от цялото това нещо. Да, ти си един плод, защото това са нашите предци. Тоест, по някакъв начин ти си много свързан, но не по очевиден начин. И затова не знам дали ти си ходил на кукерски. Майка ми е от Перник. Okay. И е народна певица. Затова много ми хареса книгата. Защото етнологията ми е супер... Усещам си е супер близка. Да. Значи като си бил на такова място, знаеш, има едно усещане. Въздуха е различен човек. Просто има някакво усещане, което няма къде друга да го има. Ако отидеш в подобен ритуал в друга държава, няма да е същото. Не. И няма как да бъде. Има някаква дълбока мистична връзка с много ми е интересно чужденците какво мислят, ако дойдат на кукерския празник в Перник. В смисъл дали просто гледат какво е това или тя ги докосва. То ги докосва супер интересно. Аз съм си говорил при чужденци, които са били на Нестинари. Даже там на място си говорих. Преди 2 или 3 години ходих в село Българи. То е близо до Ахтопол и там има един много силен нестинарски празник и идват хора от целия свят. И за тях също е много интересно. Има нещо духовно, което се случва, но това, което при нас се случва, според мен е различно. Но няма как то има нещо универсално в този процес. Нали? И при кукерите мисля, че е така, и при нестинарите, което няма как да не докосне всеки човек, но при нас има нещо допълнително. Да. Но примерно пък имаш народни песни български, където просто като излева Делю Хайдутин или Петко Льо Капитана, където ги чуеш, косъмчетата ти ще излезнат. Много е. Българския фолклор е страхотен. Като чуеш гайда. Да. Специално родопска, защото ирландската, шотландската не ми носят същото. Не, което е скандал, защото реално са един и същи инструмент. Ама като чуеш родопска гайда, като колмаска. Спомням си преди много, може 10-15 години, аз тогава ще си празнувам имения ден в един апартамент, който е под наем на семейни приятели. Там 2 момчета, нали, тогава живяха, от които един е завършил Широка лъка гайда. Да. Което, нали, за слушателите Широка лъка може би най-доброто музикално училище за... И Котел.
въобще за всякакви български инструменти. При което нали, там в този апартамент повечето хора около нас, които живеят, са пенсионери. Там, къде имаш малко шум, веднага се тропа вратата, нали, даже полиция могат извънат и така нататък. Така че пък и те са му честа на работа на следващия ден. И баща ми вика, добре, празнуй си го този мен ден там, ама нали, оставете ги да се наспят, не дайте много да дигате врява, там да няма проблеми. И аз такъв, да, хубаво. При което ние си почваме купона, там пускаме си музика, изведнъж нали, извади акордеона, почнахме да си пеем някакви песни с акордеона, нали, и вече стават 12, един и половина. И аз през цялото време му викам, Васко, гайдата тук е. Дай гайдата да видим. Той вика, не съм взел човек. И по едно време само влиза в стаята. И нали, вече я сглобява. Вас якото. С всичките ми приятели тогава нали, от София, много от тях може би не са го виждали това нещо. Аз знам за какво става. Бил съм в Родопите, слушал и него и баща му как свират на гайда. И вече 1,5-2, вече са ни направили забележка съседите. Да. И той нали, сглобява гайдата, баща ми звъни. Ако не сте си тръгнали, си тръгвате веднага, защото нали, те момчета са на работа, нали, такова. Съседите с това викам, да, ама той в момента сглобява гайдата. И баща ми такъв мълчи. Идваме. И дойдоха с майка ми и кучето. Nice. 2 часа гайда човек. Уникално. Ама ти кам ти, нали, като това е така врява дига. То просто всичко гръмна. Пълна тишина. Всички мъкнаха и гледаха през цялото време. Никой не се обади. Никой от съседите Нищичко не. Направихме концерт там. Безплатен гайда концерт. Така че да, има някаква магия в това нещо, която е необяснима определено. И съм опитвал да я търся. Да. По време, понеже болестта играе основна роля тук. Mm-hmm. По време на епидемията ли писа книгата? Да. Yes! Знаех си. Но не е това причината. Сигурно. Оказа се страхотна възможност пандемията, защото тогава първите месеци знаеш какво беше. Ти няма нищо не мога да правиш. Беше скандал. Никакъв личен живот. И окей, сега е момент. Нали, ако сега не го направя, някога. Буквално това е уникална възможност. Всичко това време, което какво да правя друго. Нали, мога да чета книга, да гледам филми, евентуално си канех приятели вкъщи и това е. Ситуацията беше пиши сега. И тогава наистина потрънаха нещата. Точно между март и май, юни месец вече имах доста сериозен текст. Но това, което е проявлението на тая болест, за която ти говориш, не беше... Нали, може да има несъзнателно нещо. Ама тогава ли си... Тогава ли е дошла идеята? Тогава дойде всичко. Просто всичко. Значи преди това нямаше кукер, нямаше сянка, нищо нямаше. По време на пандемията в началото. Всичко. Да. Човек, аз по време на пандемията си в гимназиалния си живот, в смисъл ние в класическата гимназия имаме 12 клас, е ужас. В смисъл ти там трябва да се готвиш за матури, да пишеш дипломна работа, което е най-тегавото нещо, защото хората пишат първите с дипломни работи на 24-25. Yeah. Ние на 18-19 трябва да пишем дипломна работа. И в тази пандемия успях да си напиша дипломната работа. Някакси и на мен ми подейства много. Защото имах много време да се отделя сам със себе си това, което исках да правя целенасочено, както ти каза. Успях да я напиша за малко време, което ме изненада. Mm-hmm. Но да, ти за колко време написа книгата от до? Цялата книга за 3 години. Уха. Да, като разбира се, аз имам през това време много задължени ангажименти. Абсолютно. Нали, не е казано, че ще да напиша много по-бързо, ако само това правих. Най-вероятно да, разбира се, но може би ще да има други спирки проблеми. Не се знае, да. Аз това замислих, ми говореше за класическата, че може би аз съм виновен до някъде за това, че имате дипломи. Не, това не е точно така. Верно ли? Не, значи, понеже по майчина линия Вуйчо ми, който почина преди вече доста години, но той беше в университета, шеф на катедрата по латински. Okay. Да, съответно война ми, нали, сега е. И аз си спомням преди години много. Тя ме пита, защото аз бях правил първата си дипломна работа, нали, в бакалавърската степен в Холандия и там още не беше нормално в Софийския бакалаврите да правят дипломна работа. Нали, дипломна работа беше. Или не? Какво беше? Курсовите са ти за курса. Не знам ли беше дисертация. Okay. Дисертация. То е различно, нали? Да.
Да. Не, И вика, бе, крайно добро ти е ли? също. Защото знам, че те са свързани по някакъв начин с класическата. Бе, казах един куп глупости. Да. Но идеята ми беше, че имаме, понеже и Ботовчет ми там е завършил, Войчо ми там е завършил, Окей. имам някакво... пък и за много от думите, защото доста от имената в тази книга си идват от някаква старогръцка логика, понеже естествено, ако говорим за българска история, няма как Византийската империя да не участва. И съм се допитвал за някои неща. До извора. Да. Спомена до следващата книга. Да. Продължение на тази. Продължение, да. Екстра. Историята продължава. Окей. Колко планирал ли си или не можеш да ми го кажеш колко? Дълго ще е поредицата. Идеята е, може би, за трилогия, но тия неща се променят. Да. Да речем, най-логично да са 2 или 3, две най-вероятно. Значи това, което аз в началото си мисля, че е просто една книга. Един роман. Но осъзнах, че няма как да разкажа тази история в рамките. То си има история, която завършва в първата книга. Разбира се, трябва да има край. Нямаше как да няма край. Но това, което е вече по-дълбоката история, трябваше повече време. Надявам се да са 3. Ако стане в 2, супер, но по-скоро няма. Ама в тази работа, знаеш как е. Поредици много често стават по-дълги. Ще гледам да не го правя това, защото знам, че не е. Извинявай, че те прекъсвам. Аз сега в главата си мисля, че имам най-великият сценарий на света и ще пръсна всичко, човек. Ама имам идеята за сега, от до и до ми е някаква крайна точка, която може да се промени след това 30 пъти. Да, тя ще се промени. Да. Значи, между другото, точно това е. Така трябва да си мислиш. Моят сценарий ще разбие всичко. Да, това е единствения шанс да стане нещо. True. Гледал съм и много интервюта на писатели точно по тази тема. Защото много хора си казват, това ще ми е първото нещо, може би да нямам кой знае какви амбиции, може би малко по-така да го фана. Не, ти трябва да си кажеш, това ще бъде най-доброто. Защото тогава просто ще отвориш някакви неща, които иначе никой няма да се отворя с теб. Дали ще е най-доброто, няма никакво значение. Абсолютно. Въпросът е да се фърлиш и вече, когато навлезеш в този процес, първо, че той е процес на учене. Много хора, които примерно бих искали да станат писатели, да пишат сценарии, трябва да разберат, че ти това, което началото ти, средата и края на една работа, на този процес, ти ще имаш много различни умения. Тоест, този процес на учене ще те тласка в някакви много различни посоки. Ти тази идея, която имаш в началото, ако остане, супер. При мен някои от идеите си, както си бяха в началото, така и останаха. Но най-вероятно ще се промени страшно много. И това не трябва да те притеснява, не трябва да те спира, напротив, това трябва да те вдъхновява. Окей, начин там да тръгна. Да, аз съм много либерален към нови идеи, като ми хрумнат в съзнанието спрямо това. В смисъл, стори бърда нон-стоп се променя. Но края за сега все още си седи същия. Кажи идеята за сценария. Човек, така. Киберпънк. Okay. Не киберпънк. Няма да е. Не точно киберпънк. След 20-30 години песимистично бъдеще мафиотски сценарий. Нещо такова. Да. Звучи откачено. Аз не знам как да я обясня още. Ама има някакви технологии, има киберпънк елементи. Има технологии, в смисъл полицията ти е киберпънк. Окей. Да. И е много по-напред. Но има един пичага, който е най-големия овъртинкър и успява да ги... Той е най-умният пичага, никой не знае за съществуването му и движи всичко надолу по престъпния свят навсякъде. Обаче се оказа, че има много лоши братя и сестри. Чакам 2-3 сезон. И почват да се бият помежду си. 2-3 сезон. Добре, окей. Да. Ще са 4. Да, ще са в сезони. И ще се напише няколко. Кое е най-любимото киберпънк произведението? Може да книга. Може би Blade Runner. И книгата и филма. 2049. Не на Ридли Скот. Някакси. На Ридли Скот харесвам идеята, но филма е изпреварил времето си. Докато Вилньов е мутка. Смисъл, да. Може би Дени Вилньов в момента ми е любимия режисьор. Ти с киното, как си? Кой ти е любимия режисьор, актьор? Любимия режисьор е много труден въпрос, защото сега, примерно Стенли Кубрик веднага ми изкочи, може би е той. Любим актьор Ал Пачино. Да. Дензел Вашингтън двамата понякога чуда се. Ал Пачино мога да гледам някои от филмите без край. Да. Без край. Просто мога да си пусна и да гледам абсолютно без да спирам. Дензел Вашингтън па няма лош филм. Не знам. Да. Аз с повечето хора, с които си говоря, това е нещо, което ги питам, може би най-често. Кой има любими актьори?
поне 60-70% казват Ал Пачино. Знам, че ама Не, не мога да не, много не, е мога, добър. не мога да не. Много е просто добър. нямам избор. Много Това е е добър. положението. Много е добър. Но любимият ми филм, повечето хора, които си говоря с тях на Ал Пачино, не са го чували дори. Кой е? Справедливост за всички. Justice for All. Justice for All. Не съм го гледал. Човек, и аз не мога повярвам. Аз попаднах на него много късно, защото си мисля, че всичко съм го гледал. И нали, търсиш филми, ако нещо не си гледал, му ги гледаш. Дори в тия филми, в които там второразредна роля има и така нататък. И знаеш, попадна на този филм. Между другото, много се врати по социалните мрежи на негова реч в залата, в съдебната зала. Той е съдебен трилър. То не е точно трилър, драма, да речем. С Том Круз. Не, няма никакъв Том Круз. Това е 70 и някаква година. Нали, то между 70-та и 75-та година прави силно най-добрите си 5-6 филма. Тогава са Кръстника 1-2, Justice for All, този, как беше, дето е под прикрития полицай. Това беше също точно тогава. 5-6 филма има, един се друг. Да. И за мен е този филм, тази роля, която той играе, ще го чекна. Уникална е. Той просто толкова влиза в нея. Той винаги влиза, ама там е нещо страшно. Нещо страшно. Justice for All. Да. Окей. Ще го запомня. Да, който си пада по такива съдебни трилъри, този филм е... Сериали гледаш ли? Да. Гледам сега, нямам много време за тях, ама обичам сериалите, защото в сериала, за разлика от филма, както в книгата, можеш наистина много да развиеш героите. И да има някакви такива по-дълбоки промени за тях, докато в рамките на 2-3 часа това някак стане. И искрено се възхищавам, нали, на киното, че успява все пак да направи нещо за това време. Те имат и други похвати, разбира се. Но пък сериалите, то си като романче. Върви си бавно по бавно. Не бързаш. Не бързаш. Ако имаш пари. Ако нямаш, бързаш. Да. Което прецаква всичко. Нещо, какво... Имаш ли време да четеш в момента? Не много, но чета. Какво четеш в момента, ако не е тайна? Паралелно чета Рана на Захари Карабашев, новата му книга. Много интересна за Първата световна война в България. Обаче северната, защото не се говори за юга, там са ни големите победи, но в севера е много интересно. Пък и големите победи, големите проблеми с изгонените българи беломорски. Но в севера е едно такова място, с което аз примерно не знам при теб, но аз съм ги мислил много неща. Там се случвали страшно много, нали, злоуми с Румъния и съответно и Русия. Техните съюзници, първата световна война, някакви тотални, много тежки ужаси. Стигаме до Букурещ, бате, смисъл. Да. Много е силно. Защото те пък преди това стигат, нали, нас по време на междусъюзническата. Те тогава са големи букуци, румънците. Това е много интересен момент, защото всички са букуци. Всички правят отвратителни неща. И в тази книга това се съдва по изключително интелигентен начин, защото естествено, че има някаква принадлежност. Няма как да няма принадлежност. Обаче се разглежда малко по-отгоре нещата. Нали, не е някакъв сляп патриотизъм, в никакъв случай. Не е и обратното, да кажеш, ние сме лоши и така нататък, но разглежда се врага от гледната точка на врага. Разглежда се нашата гледна точка от нашата гледна точка. Че историята е много, много добре върви. Според мен това до 1-2 години ще има филм. Някак да няма. Един войник, който стига до офицер, понеже това са още войните, в които офицерите първи загиват. Те се качат в битка и просто... Нали. При което офицерите, има си академия за офицери, в която общо взето нямаш опит, нали, от гледна точка на това, че си висши, се обучавате, ставаш офицер, отиваш на бойното поле. И нашия герой попада в ситуация и много бързо става хаоса и намира някакво момиченце, което той хем е ранен, хем иска да избяга, иска да си стигне до своите хора, пък кой печели, пък къде са. И това момиченце е малкото, сега 5 годишното, дето нали, стават едни страшни неща там. Той иска, чуди се какво да го прави, да го остави, да го даде на някой, да го заведе ли. И много е приятна. В смисъл, тежка, но по приятен начин е книгата. Не е някаква, ето, нали си казваш, много хубаво написана. Това го чета си Идиот на Достоевски все още. И така, имам още една опашка от книги, които трябва да стигна в някакъв момент от тях. Набелязал си. Имаш ли Goodreads акаунт? Не, трябва да си направи това. Аз напоследък
професията, нали, така да наречем, трябваше да повече навляза в социалните мрежи, едно по едно. Да, лека в лека стават нещата. Да. Всъщност, ние с тебе се познаваме 4-5 години, когато водиш обучението, почти целият екип, редакторски на Teen Station, съвместно с Центъра за безопасен интернет. Каква роля играе интернет, подкастите и така нататък в живота ти? Интернет играе огромна роля, някак. Той играе вече много голяма роля във всички. Аз основно се занимавам в момента с обучение на възрастни по киберсигурност. Екипи на фирми, екипи на публични организации и така нататък. Също и на младежи. За мен беше огромно удоволствие тогава, защото вие бяхте така, едни млади хора на още по-рана възраст, още преди 20, нали? Сега в момента си говорим 20-30, ама тогава бяхте на 16-17-18, които имаха страхотна идея, желание да постигнат прекрасната Еви зад гърба ви, която да ви помогне. И това да се превърне в една истинска сериозна медия, която да бъде по някакъв начин движеща сила в живота на младите. Така че за мен беше чест това нещо, да правя тези обучения. Много обичам да провокирам по време на обучения. Да. Интернет е една страхотна възможност за това, защото има много страни, така да го кажем. Нали, не само като киберопасности, но като цяло как го използваме в своето развитие, как използваме информацията, можем ли да се подведем, има ли някой, който иска да ни подведе, който е някой, как става този процес. И особено сега се вижда в социалните мрежи това постоянно разделение по всякакви теми. Създават се и социални балони от хора с различни мнения по даден въпрос, които и за съжаление това разделя хората. И мен много ме притеснява като цяло. Но същевременно много обичаме. Не знам ли спомняш, какво си спомняш от обучението, в което правихме заедно? Спомням си, че записахме една страница с Берки. Ние създавахме всъщност един учебник за безопасен интернет, доколкото помня. И в този учебник имаме една страница личен авторски труд. Аз, Берки и Сашо. Относно подкаста. Като цяло целият този процес, да ходим да обучаваме хора на това, на което ти ни беше обучил преди това. Беше много вдъхновяващ. Защото преди това си го говорихме с тебе, че младите някак си възприемат по-лесно информацията и при мен е така лично. По-лесно информацията от връстниците си, отколкото от учители, треньори и така нататък. Не знам на какво се дължи това. Но по-достъпно е, имаш по-голям интерес да слушаш. Когато лекцията ти води някой, колкото тебе или една идея по-голям. Така е било при мен и когато някой е трябвало да изнася урок, презентация на дъската някакси. Много по-достъпно е. Не знам. Абсолютно. Не случайно метода връстници обучава. Връстници е много успешен. Гледам постоянно във всяка и сега с тези младежи, с които работим, гледам да ги побутвам в тази посока. Те самите имат желание. Даже с едни две момчета дойдоха доста геройски на едно такова обучение, което си го направиха, ама както си трябва интерактивно, с задаване на въпроси, с игрови методи и така нататък. Тоест както би трябвало да се води едно обучение от професионалист. Освен това и темата е такава. Интернет, социални мрежи, подкасти, вие все пак ги правите тия неща. И нали, те като видят някой на тяхната възраст или малко по-голям, който прави нещо вече успешно, моментално това нещо им събужда интереса. А пък обратното при възрастните, при доста от учителите, с които също работя много, има едно притеснение, те повече ги разбират технически нещата от мене. Ще взема нещо да се изложа, ще взема нещо да объркам. Родителите също, комуникацията с децата понякога малко куца в това отношение. Не трябва да е така, защото интернетът си е в света на младите хора. Няма как да не е. Така че връстници обучават връстници със сигурност, но тази връзка между възрастни и млади хора също е много важна. Трябва да се запазва. И съм виждал много добри примери. Определено. Много учители, които на всякакви възрасти, между другото, няма значение възрастта на учителя, които използват много успешно технология, интернет и въобще темата в преподаването. Да, и се харесват на учениците с това. Моментално да спечелваш. Да. Това е най-сигурното нещо е, че като го направиш това нещо, ще спечелиш. Най-готиното нещо в цялото това наше сътрудничество беше, той има максима, че за да научиш нещо по-добре, да го научиш друг на него, в смисъл да го преподадеш. Да. И това ми помогна много. Помня, имахме задължителни
задачи да се запише подкаст между различни в рамките на 10 минути, което е изключителен айсбрейкър. Така просто правиш група по 5-6 младежи и слагаш им телефон и им кажеш, говорете за нещо. Да. И всички се запалваха, но някакси успешен вид обучение беше. Много се радвам. Много беше готино. И като цяло доста разчупено е. Мислиш ли, че вече образованието върви към технологизиране, към по-смело поглеждане към интернета, защото имаш AI, имаш супер много неща в интернет, където можеш да научиш неограничен поток от информация. Че не ще се технологизира образованието. Малко притеснява тази дума, ако не влезем много в детайлите на технологизирането, какво означава, защото много често се разбира като това просто да има някаква инфраструктура, да сложат едни компютри, да има интернет в училище и готово. Нали, това, което вие правихте, това, което аз гледам да правя с моите ученици, ще ги нарека, макар че е неформално образование, това, което много учители правят е да развиват някакви конкретни умения, т.е. да имат някаква конкретна идея. Сега ние искаме да ги научим да създават някакво медийно съдържание. Или сега ние искаме да ги научим да оценяват критична информация. Сега хубаво да има технология и технологизиране, да се използват инструменти, има много, все повече и повече, както казваш, но да има някаква цел за развиване на конкретни умения в учениците. В индивида. Изобщо в индивида, в хората. Защото тогава инструментите се използват за целенасочено развитие на някой, вместо за забавление, понякога се разбира, или сега какво правим с този интернет, какво правим с тези компютри. Искаме да развият умения, които ще им трябва живота после. Или дори за творчество, както в случая на медийното съдържание. Но инструментите са все повече. Има все повече безплатни инструменти. Сега всякакви курсове имам по това как да използват този чат GTP за училище, вместо обратното го забраняват и не знам си какво си. Всяко нещо в началото го забраняват. И с смартфоните. Даже продължава да има такова мислене. Даже ще ги забраним, без влизаш в училище, оставаш смартфона и хубаво да, ама по този начин губиш страшно много възможности. Смартфоните могат да се използват изключително успешно в час. Стига да е целенасочено. За развиване на умения. Факт. Иначе това, което се получава, сега бях в автобус на идване и си говориха момче и момиче. Аз тук сега цял час си цъках на телефона и си решавах листовки. Някакво приложение за листовки за шофиране. Много ще е смешно, после го слуша това. Да. Окей, това определено не е добра идея, защото след пак си там да научиш нещо конкретно по този предмет. Ама има един куп неща, които могат да се направят с телефона, така че да правиш нещо конкретно по този предмет и да развиваш хем предметните умения, хем другите. Аз в университета видях всъщност предимството на това да имаш телефон в час. Започва преподавателя да говори за някаква тема, ти не си достатъчно запознат с нея, пишеш име или терминологията и ти излиза информация в Уикипедия. В смисъл, Уикипедия е голямо богатство и привилегия да го имаш така в 21 век. Защото е безплатна информация. Много трябва да се внимава. Знам. Хората, където пишат там са си профи редактори безплатно. Да. И ако напишеш нещо грешно, аз съм го пробвал. Почти след 15-20 минути те блокират в Уикипедия. И пак не трябва да се разчита, защото... в смисъл така за бърза проверка. Точно. Абсолютно. Супер. Уикипедия абсолютно е едно много добро начало и да видиш това, което в момента се говори, да видиш малко контекст. Супер е. Обаче, ако трябва да задълбаеш, по-скоро виж какви източници използвал, потърси от друго място да видиш дали нещо няма някакви други гледни точки и така нататък. Но абсолютно съм съгласен. Чиста статистика, смисъл. Да. Интересно ти е примерно 30 годишната война, гледаш от кога до кога е. Да. Кой печели, кой губи, кои са основните лица. Да. И аз го виждам от гимназията ученици, даже от 9-ти клас, които го правят. В смисъл, че не е нужно да си в университета за да го правиш. Именно точно също, за което говориш. Отворил си лаптопа, я видим какво правим на този лаптоп и гледам, че това, което отворил е изцяло по темата на това, което правим. Аз малко ще им дам задача да поручат нещо, тя вече ги отворила нещата. Тоест, това... И вече ги е проучила. Това е спечелил страшно много време. Много повече успява да задълба. Може да си подготви някакви въпроси, които да зададе, докато търси, слуша и записва, пак използвайки лаптопа. И си печелиш това дете всъщност слуша или този човек всъщност слуша. Печелиш симпатия от преподавателя. Да. Аз като правя тази техника, този чит-код, преподавателите доста задълбават. Но трябва да си слушал за какво се говори, да си прочел хубаво за какво се говори, да си измислиш.
Да. конкретен въпрос, който да накара преподавателя да мисли. Мгм. Така по този начин и той се развива чрез този въпрос. Абсолютно. Освен това, и воденето на записки е много по-структурирано, отколкото... Да, за някои хора се обича да си пишат тетрадка, окей, ама ако имаш пак някакви инструменти, които могат да подреждаш, да си правиш таблици, графики, Да. И да ги мисловни видиш карти. веднага, когато искаш. Аз по едно време, между другото, особено магистратурата, показа ми един колега тогава, едно приложение, забравял съм вече, което те са хиляди сега безплатни, така иначе. И всичките ми записки бяха мисловни карти. Тоест, правя си някакви връзки, които аз си ги разбирам, слагам си някакви... И ти само като погледнеш картинката, т.е. то не е 5-10 страници записки, трябва да ги прочиташ, само погледнеш картинката и веднага някаква схема ти се заформя. Да, то е едно упражнение. Аз също много съм дълбал на тази тема. Да мислиш си замък в главата. Да. Или стая. Мгм. Представяш си стаята и гледаш възглавницата ти, еди какво си. Много е интересно. Паметта като цяло. Да. Да я тренираш. Тут на база това, на база паметта, колко ти е добра всъщност и лежи и цялото образование. Все още. За съжаление, да. Да. Не трябва да е това фокуса. За съжаление. Смисъл, за мен е целта на образованието е колко бързо можеш да стигнеш до дадена информация и да си я обработиш по лесен за тебе начин. Да. За да я обясниш на друг, отколкото само да зубриш години, формули по геометрия, алгебра и така нататък. Между това, ти знаеш едно време, защото сега доста случаи дават формулите. Едно време изобщо не ги даваха тия формули. Аз имах късмета да съм сега по математика, където ги бяха залепили формули. Човек 7-ми клас, теоремите, не знам при вас как е било, ама при нас теоремите, всичките те, Всичко колко се са? закача. 500. Всичко се трябва да закача. помниш за какво ми е. Математика 7-ми клас е едно от най-трудните неща в България. Отвратително. Аз там я изтървах между другото. До 6 бях окей. Не, седми След нивото седми се направо качва умрях. на някакви хипер Много беше ниво. крайно. Което е полезно, от гледна точка на това, че много те предизвиква и ти развива мисленето. Да, но може и да те откаже от математиката. Може. Мен в този момент просто математиката ми стана безинтересна. М. И реших на друга да се насочвам. Но със сигурност да помниш теореми беше абсолютно безмислено и сега вече това се го поправи. Така че Да. подобрява се малко, Пълно но всичко. много трябва да се пипне. Много. Фокуса не трябва да бъде Паметта. Да. тази памет. Някакси човешкия мозък и въображението е супер странно нещо. Ти мислиш ли да си разчупиш малко да не пишеш фентази, ами някакъв примерно исторически роман? Найс. Исторически ще е много подобно. Между другото, аз се чуих дали да бъде исторически, понеже може би се забелязва, че толкова много препратки има към Второто българско царство, че то би могло да бъде. Но си казах, това ще ме затвори в някакви рамки, които искам да си изчупя. И ако нещо ми дойде да е абсолютно откачено, което се случи, не знам докъде е стигнал, ама особено в трета част се случва, нали, там нещата стават все по-различни от реалния свят. Така че исторически би могло. Ме е много интересна историята, но по-скоро си мисля за нещо съвременно. Защото да, ти с исторически, с фентези роман може да разгледаш съвременни проблеми по много интересен и достъпен начин, обаче когато е съвременно и се усети тази тежест на съвремието, тогава искам и се да го разлуча малко това нещо. Тия абсолютно нормални неща, които в момента в България по света, да видя нещо, даже леки киберпънк елементи съм си мислил, защото знам, че си говорихме за киберпънк. Да. То няма как, то вече е киберпънк света. То е тук, в смисъл има киберпънк. някакви... Аз нон-стоп гледам, нали, социалните мрежи и ми излизат някакви градове в Китай, в Катар, не знам си къде човек, някакви... Ценно са градове от бъдещето, някакви трамваи, където те возят надолу с главата, скандално е. То самите социални мрежи. Ето, говорим за изкуствен интелект. Това само по себе си е киберпънк. Навсякъде. Нали, цялата това пречупване на информацията, защото тя е изключително щупа на социалните мрежи. Това пак е киберпънк. Това е някаква форма на контрол, на объркване, на разделяне, която има проявление в политиката, в гражданското общество, в семействата, дори се случват някакви такива раздори в момента, абсолютно ненужни. И да, бих искал това нещо да го изследвам. Да. Така че имам идея. Супер. Даже имам един разказ, който няма да казвам как се казва и за какво става дума, на база на който мисля да... Ама това не знам кога ще стане. Добре. Да, писателите се делят на две или пишат всеки ден от 8 до колко си, или имат супер много планове
Значи, другата ми голяма мечта е да мога да пиша от 8 до, от 8 до леди, колко си трябва да работя. Да, трябва да има рентабилност, обаче. Няма как да стане. Няма как. Все още, пожелавам ти го. От все сърце да стане. Много ти благодаря за гостуването. За мен беше удоволствие и чест. Ева. Професионалистите. Подкастът се излъчва със съдействието на Youth Empowered.